Здравейте! Днес работя от къщи, все още съм по пижама с чашата кафе. Реших, че обедната почивка е най-подходящия момент да заснема едно видео, което много отдавна бях обещала, а именно видеообиколката на моята стая. И така, заповядайте с мен, за да я разгледаме. И така, ето това е стаята. Днес е доста мрачно, но се надявам да има достатъчно светлина, за да не е много лошо качеството на видеото. Така, сега ще ви покажа какво представлява моята стая. Първо ставам кафето. И ето ме мен. Така, това е спалнята. Спалня като спалня, нищо интересно. Дясната половинка е на съпруга ми. Както може да се досетите, розовия букет е от моята страна на леглото. Всички мебели са от Икея, така че няма да видите нещо много авторско оригинално тук. Така, значи от вратата, зад нея в ъгъла се намира един портрет на моя милост, който е подарък от съпруга ми за един рожден ден, но тъй като ми се стори много егоцентрично да го закачам на някакво видимо място, реших, че така скришно в ъгъла е много подходящо за него и си виси тук от време на време да ме стряска нощем. Тук долу в ъгъла е кантар, на който се меря от време на време, откакто съм бременна и изобщо не ми е приятно това занимание. Така, тук е гардероба. Нищо интересно, доста е разхвърлен, така че няма да ви разхождам много из него. Повечето дрехи не държа тук, тъй като нямам място. Тук са повечето чанти, които нося най-често, някои други неща, както казах, доста е разхвърлен, така че няма да му отделям особено много време. Не съм от най-подредените, това може би си личи, ще се види в тоалетката ми. Така, радиатора, който не понасям, но за съжаление в старите сгради с високи тавани отоплението на ТЕЦ е може би най-добрият вариант, така че просто само ще го сменим това лято с някои от по-добре изглеждащите алуминиеви. Това е степера ми, който напоследък не ползвам много, но седи тук, за да ми напомня, че рано или късно трябва да започна да влизам във форма след като родя. Така, красиви дървета имам пред прозореца, които през пролета и лятото много ме радват. Моята орхидея, единствената цъфна в момента. Имам доста орхидеи, но не винаги успявам да ги накарам да цъфтят тоалетката. И нощното ми шкафче. На шкафчето имам вазичка, шише с вода за през нощта, моя Kindle, балсам за устни, задължително, тъй като доста ми съхват устните през нощта, ароматна свеждата ми на ваниля. Това е... Всъщност нямам никаква идея какво точно е, но е подарък от сина ми, след зеленото училище ми го донесе. Купил ми го от някакъв музей, така че много ценна вещ и седи тук. В нощното шкафче нищо интересно, витамини за бременни, масажор, крем за крака, за ръце и прочие други глупости. Това е тоалетката. Тук има вградено осветление. Сега няма да го паля, за да не ви извада очите. Това е моето бременно шкембе, както може да видите. Както казах, по пижама съм, ще ме извините за което. Така, тук държа разни судорски чувачки, които са ми подаръци от скъпи хора. Тук е много симпатично момиченце. Това са четките ми за грим. Четки за очи, четки за лице. Метеоритите на Герлен винаги са тук, защото ги ползвам всеки ден. Тук отново изкуствени цветя. Много обичам божури, обаче по-лесно ми е с изкуствени, признавам си. Това са парфюмите, които ще тествам в момента, за да мога да им подготвя ревю. Останалите парфюми държа на друго място. Тук са само последните, които ползвам. Тук кутийка за бижута, в нея всъщност държа всякакви дрънкулки, джунджурийки.
Нищо кой знае колко любопитно. Тук това основно чекмедже на тоалетката са нещата, които ползвам най-често. Фондютени, палитри, които са подходящи за работа с по-неутрални цветове, бюти блендери, спирали, тук разни неща за маникюр, слънцезащитен крем за лице. Това е като цяло. Тук палитри за очи, най-различни. В долното чекмедже са отново палитри, единични сенки, неща, които ползвам малко по-рядко. Тук са продуктите ми за устни. Това са любимите ми червила, ето тук на тази стойка. Тях ползвам най-много. Тук са още други червила, които обичам и не искам да се разделям с тях, въпреки че са ужасно много и не е ясно кога ще успея да ги изразходвам. Това са матови продукти за устни от дълготрайните червила. Най-различни има Jeffree Star, MAC, Colourpop, Golden Rose и Flormar включително. Най-различни марки съм пробвала. Тук са очни линии, молеви за очи, разни продукти, които много съм харесала и съм се презапасила. В общи линии много неща има тук. Тук фондютени, хайлайтери и ружове. Най-различни неща. А в най-долното чекмедже са нещата ми за маникюр. Напоследък си правя гел маникюр вкъщи. Затова използвам гел лакове. Това е лампата, с която го пъка. И съответно нормалните лакове не ги използвам много. Все още си ги имам, но рядко ми влизат в употреба. Все пак няма да ги изхвърля, разбира се. И в общи линии това е моята стая. Не знам дали сте очаквали нещо много по-интересно, но честно казано няма нищо толкова любопитно. Обикновена спалня, обикновен гардероб и това е. Нищо особено екстравагантно. Много държах да е светла и просторна, за да имам достатъчно пространство. И всъщност мисля, че го постигнах. Сега, когато се роди беба, може би няма да е толкова широко, тъй като в началото ще е при нас, но в последствие, като отделим от нейната си стая, всичко ще е отново по-старому. Надявам се да ви е било поне малко интересно и до скоро. Чао, чао!